Много хора си мислят, че вярата в Бога е пазарлък с Бога. Но просто договорка. Каквото се договорите, това. Всеки иска да получи повече, отколкото дава. Някой си мисли, че мога да преметна от Бога. Ще се помолим малко, ще отидем на църква в празниците, ще запалим една свещ и късмета ни е в кърпа вързана. Ма няма баланс по този начин. Между дадено и получено. Даваш 20 стотинки за една свещ, 10 минути време в църква и получаваш здраве, любов, много щастие. Както казва спонсорите по радиото, само че за да получиш такива благини, все нещо повече трябва да дадеш. Заповядайте, пресни са пловете. Ябълките по колко са? Точно 1,50 лв. Заповядайте. Приятен ден. Някои хора си мислят, че Господ ги идва в кантар. Те все се трудят, все се жертват, а виждаш, някакси не получават това, което заслужават. Господ, разбираш ли, все гледа да те преметне, да ти вземе най-доброто, да ти вземе най-хубавите години, най-силните желания. А замяна на това ти даде развалена стока. Скучни занимания, монотонно ежедневие, такива неща. Ей! Ей! Някои си мислят, че могат да вземат каквото си поискат от този живот, без въобще да се съобразяват с Господ. Какво може да им направи дядо Божи с бялата брада? Най-много да им донесе подаръци на Коледа. Това беше друг дядо. Няма значение. Тук работи принципа добрите момчета отиват в рая, лошите където си поискат. И това е така. Поне за известно време така изглежда. Сега ще оставите плодовете и ще си извидите на човек. Ясно ли? Извинявай. Хайде, махайте се. Благодаря, нямаше нужда. Понякога хората решават, че Господ толкова трудно дава и толкова много иска в замяна, че въобще е по-добре да не си правим труда да се молим за каквото и да било. Той е един сърдит скъперник, който има всичко, от което се нуждаем, но му е кеф да ни гледа как се мъчим и как не можем да го получим. И така, олисани в пазарлъци, забравяме, че Господ също не е като нас. Него изобщо не го интересуват нашите дребни пазарлъци. Той си има всичко и без ние да му даваме каквото и да било. Тогава за какво става въпрос всъщност? Той не иска да се пазари с нас. Не, всичко, което е създал, е за нас. Той е наш баща и иска най-доброто за нас.